Здравейте, приятели! Аз съм Официал Гейминг Веран и днес ще правя, познайте, giveaway. Да, в случай 10 абоната. Така, сега ще кажа кои са се абонирали за мен. TubbyKing BG, Официал GFX, не знам как се произнася. Така, Sacho Gamer BG, The Redstone Gamer BG, Таня Стоянови, VQE BG, Борко Геймър Фътъла, Джейк Мейк Фътъла, The Валентин Колев Майнкрафтърчето и The Gaming Frozen. 2, 4, 6, 8, 10. Точно 10. И giveaway-ът е пак познайте за интро. Така, ето ги моите интрота. Нека още малко да остане време и ще избера с кое интро да съм. Или с това. Което не е зле. Така. Здравейте, хора! Аз съм Ето, ще ви покажа близък екран. Така. Следно. Така. И нека ви покажа интрото за giveaway. Цък. Добре. Сега ще го покажа. Влизам в компютърчето. Така. Моите филми. Добре, в камтазията ми е. Ето ми е. Направих си го такова сама. И ето, вижте го. Давам ви да го видите. Ето, ще го направя на такъв екран голям. Така. И да го пускаме. Това беше интрото. 12 секунди е. Да. Така. И моля в коментарите пишете запис. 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 Така. Да опишете запис и Skype и даже ще снимам клип, когато го теглям. Когато получи поне 15 абоната, тогава ще го тегля и да, до скоро!